О, колко съм гладен. Нямам приятели на това място тук. Само аз сам, това даже не знам какво е. Това май е кокошка. Оф. Имам само 2 лева. Това не ми трябва. Та... Какво? Кой каза това? Как се озовах? Ей, кой си ти? А? Зад тебе. Ето ме. Ти ли бе? Здрасти. Здрасти. Ей, Извиняй, не съм ял от много време. и аз, но как попадна на това място? Тази кокошка не смея да я нараня, много сладка. Сега Ела. трябва да ям нещо, трябва да я убия. Аз съм тук от... Не убивай, моля те, ела. Добре. Не мога и нещо. Аз съм около една седмица тук и забелязах, че има някакъв магазин, но нямам абсолютно никакви пари. Аз имам 1 лев. Ето ти един от теб. Благодаря. Дано продават нещо. Да. Но аз съм много гладен, не знам как ще Ето магазина тук, но нямам представа какво да правим. какво е това? Няма как да спе. Случайно... Поставя чест за грабежи. Има диамантен шлем и по-скоро диамантена маска, за да не ни забележат камерите. Предлагам да ги вземем. Нямаме друг избор, трябва да го ограбим. Но Вземи ги. кой знае кой може да ги поставя, аз имах един приятел Накс. Той се озова с Еробрайн. Вземи ги. Аз ще ги взема вместо теб и ще ти ги дам. Трябва да ограбим макари. Нямаме друг избор. Не! Кой знае на кой си? Вземи ги, моля те. Иначе ще се тръгна пак по собствения път сам. Добре, взе ги, но няма да сложа, много ще тежи. Съжалявам, но трябва да го сторим. Стой, чакай. Заключено е. Чакай. Ще разбия. Пази се, ще разбия. Опа, не съм гладен. Браво. Имам твърда глава. О, Ям продуктите да... Къде е магазинера, бе? не знам, няма магазинер. Тогава за какво си взех тази каска? Тогава в такъв случай може да сложиш каската, защото няма да грем нищо. Я да прочетем. Добър ден, аз съм Гошко Кри. Добре дошли в хранителен Едно магазин. пиле, 3 златни къщи. Не ни То много- достигат, може да купиме хляб, но като гледам няма. Тук има някаква сянка, той. Не? Тук има някаква сянка. Мисля, че има О! чест. Охо! Добре, вземи си по един стак от всичко. Ябълките ще ги поделим. Вземи си 32. Въпреки... Не е редно да го правим. Мисля, Ето ти това. Да не би да ги върнем ли? Ами не знам. Аз ще върна само тези неща. Другите ще ми трябва. О, наядох се, сега съм много по-жизнен. Аз пък съм супер гладен, не съм ял от една седмица. Залазвам. О, не. Да, това е лошо. Не съм ял абсолютно нищо от една седмица и просто Този бих убил. ще го закопая. Бих убил даже жената на магазинера да се наям. Аз предлагам, понеже нямаме да живеем да сме в магазина този път. Аз ще ходя да събера малко дърво. Научих се, че собственика се казва Петър, но само това знам, друго не знам. Ами бе. Аз ще събера дърво, гледал съм го в оцеляване на... предела. Не знам как ще стане като го чупа с ръка. О, не! Какво? Дървото лети! Ами дървото ще го дочупа с дърво, това вече не боли. Ау. Но как дървото лети, това е невъзможно. Какво е това място? Не знам, аз се будих тук от ден.
Поне с дървото толкова не боли, като вече чупа. Да. Но дано Петър не се върне, защото ако види, че няма никаква стока в магазина, просто той ще ме убие. Направих нещо. Направих нещо такова. Какво? Пръчки? И аз ще направя. И аз ще си направя. Да го поставя до твоето. Но какво е това нещо? Ами, ще видя. Мисля, че аз помня как се правеше в меч. И тук се прави така. Кухнете. Работна маса. Добре, аз Да. имам дървен меч. Да. И да ти кажа наистина, диамантените неща не ги взех. Защо? Поставя ги в чест. Не обичам поставени. Така, аз си направих меч. Не ми трябва. Нищо, аз защото имам диамантен. Аз го взех там. Ами аз тръгвам. Добре. Я Връзки. се Чакай, ме. Тук ще живеем. Съгласен. Аз отивам да потърся овце, защото и в реалния живот така се правят леглата. Имаме дърво. Мисля, че трябва да намерим овце, но... Малко ми е жал, че трябва да ги убия. Но все пак. Това Няма никакъв Не, това избор, тук сами ще сме. остава. Къде си, приятелю? О, какво е това? Кое? Виж! Опа! Къп! Фистия неща, бе! О, това се телепортира до теб! Стой! Ето го. Чакай! Това мисля, че е Петър. Не! Нападна ме! Помагай! Приятелю! Ето тя. Не ми трябва какво е това? Мисля, че е някаква перла, с която се телепортираш. Ще я метна, не ми трябва. Какво? О, не! Не, аз тук не мога да живея, се махам. Стой! Този мисля, че е дружелюбен. Здравей, приятел. Ау! Той е лош. Значи тия зелените... Може да сме попаднали. Може да сънуваме да сме попаднали в някакъв... Той паси се! Този мисля, че е дружелюбен, защото ме гледа с смитка. Айде се дай. Ау. Какво стана? Станах на едно сърчице. Петър! Кой е Опа! Аз отивам в магазина. Не. Бягай! Какво направи Петър? Ей! Човек май се върнал! Този Петър, за който ти говорих, той е приятел с Херобрайн. Той е приятел с Херобрайн! Петър не е приятел с Херобрайн. Накс е Мисля, приятел с че- Херобрайн. Мен са ми разказвали селяните от различните села тук. Крис! Бързо! Не! Какво става? Защо изчезва и се телепортира? Скелет! Дали- Скелет! Фак! Ела да се скрием. Вече започвам да се плаша. Не, аз... Бързо, влизай. Ето го, той с дет ме дразнеше черния. Ти да не си расист. Що му викаш черния, бе, паза, ти да не си расист. Той изчезва. Алекс, ти Алекс ли се казваш всъщност, защото ми приличаш на... Имах един приятел в реалния живот, който се каже Алекс. Ама... Защо това не е Алекс ли реалният се живот? казва? Къде сме тогава? Може да сме били най-добри приятели преди Чувам някакви и да не гласове. знаем. Ехо! Петър, ти ли си? Какво се случи? Не знам. Алекс. Пак дойде! Бягай! Крис, бързо! Ще трябва Мисля, че сме да приятели. направи нещо, за да говорим с него. Не знам, обади му се по някакъв начин, ако можеш. Пробвай да му се обадиш. Ма тук нямам телефон. Ще пробвам старата техника, която ще го привлека насам. Не знам дали съм.
Имам кокали. Аз нямам телефон. Ти трябва да търсиш някъде. Алекс! Накс! Накс! Нали каза, че той е приятел с Херобрайн Крисме? Не! Алекс! Това беше преди, ние победихме Херобрайн, но... Не знам Накс дали е станал добър. За протокола ще ти казвам Алекс, защото много ми приличаш на Алекс. Или Тук добре, ще как ти е оставам истинското? нещата, а мене ме е страх. Как се... Аз се казвам... Ти казваш Пера... Петре! Не ни наранявай! Не! Той тръгна към мен. Петре! Кой си ти? Кой си ти? What? Като ме гледа така. Няма да играя. Чакай. Отговаряме Ние ти. оцеляваме. Ела. Къде си? Ще му питах да ни звънне... Ето го! Ела! Къде си? Може да намеря Алекс. Как ти си има, защото му дразни само че викам Алекс? Не! Хора, ами ако искате още да продължим да оцеляваме, хареса това и довиждане. Кажи довиждане. Чао и ме страх.